Здравейте, приятели! Не издържах. Днеска времето е страхотно и реших да дойда до язовира малко да помятам, да видя какви са възможностите реално на Aquas Ultra Distance от Matrix, както казва Дани, моят приятел и съотборник. Дистанция от 105 метра се постигат всеки път, разбира се, с доста напъване. С банджо в размер голям 75 грама и малко в размер 60 грама. Не малко, ами медиум, извинявам се. Ще трябва да се взема медиум хранилки с тегло 85 грама и предполагам, че дистанцията още малко ще се дигне. Голяма макара с монофил 0.20 и плетен шок лидер. Връхчето е 4 ос. Вече от Matrix имат 5 и 6 ос. С шестичката мисля, че още малко ще успеем да подобрим като дистанция. Но за тази въдица, която е с тънка бланка и е значително мекичка, дори тези 105 метра мисля, че са отлична дистанция, но с твърдото връхче с 75 грама хранилка 110 метра според мен ще се постигат. Друго хафо за цената, на която се предлага, колко беше, 160-170 лева, смятам, че в момента няма аналог на пазара. Страхотна въдица за метод фидер, за риболов на река, определено си заслужава. Разбира се, трябва да имате в предвид, че аз съм много далече от най-големите метачи, така че хора с по-добра техника ще мятат с 10 метра отгоре и с сегашния сет.